Трябва да е море, просто да има. Трябва да е море, важно. Чуме да ходим напоследък на Южното Черноморие, близо до Царево. Поздрави на Ваня и Пейо, специални, на Миленка и на всички, които ходят на плащето под църквата. Всяко камъче обожаваме там и си ги носим вкъщи за зимата. Много строга диференциация. Има плажуващи и неплажуващи. Плажуващите Яница и Тони от тая страна отиват максимално рано. Тук сме на капанчето да се сядаме с тацата, бирата и така. Те са плуващите, ние сме плажуващи. Тони плува като делфин. Като акула. Общо взето активно се отнасяме към почивката на морето. Нямаме такава възможност да правим еднодневни пътешествия, макар че много ни се иска, но просто нямаме в момента физически. Много обичаме вкусове, гледки, така че може често да ни срещнете на маса, с пълни маси, с пълни чаши. Обичаме вкуса на живота. Но факта, че тя е притегателният център в семейството, всеки, който се върне, я търси нея и покрай нея всичко се режисира и се активира. Голямо слънце ни е тя.